Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов каза, че ако думите на Свиленски са верни, това е търговия с власт и би трябвало прокуратурата да се заинтересува. След 6 часа размяна на реплики, кой какво е по какъв начин се кани да открадне от гласовете на хората, се стигна до реакция от вносителите на промените БСП. Защо БСП иска този закон? И защо няма да го оттегли? Защото откраднахте изборите, уважаеми колеги. Ето за това БСП няма да оттегли закона. Защото вашият съпредседател и бивш премиер, ето там отпред, дойде и каза: оттеглете закона и ще ви дам кодовете. Кой е той, че ще държи кодовете на машините? Почти 2 часа по-късно Кирил Петков реагира след разговор в пленарната зала с лидера на БСП и самия Свиленски. Моля да си поправите и да оттеглите вашите твърдения, че единственото за нещата, които съм ви казал. Единственото, което ви казах, е, че ние сме готови, и сега пак го заявявам, да подкрепим всякакви предложения за аудитиране на кода на машините. Нали знаете кой настъпва само 2 пъти мотиката по един и същи начин? Що го правите? Що искате да повторя това, което го казах преди половин час? Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов коментира, че ако такова обвинение било отправено към него, всички са щели да скочат. То не е нужно да говорим, когато коалиционните партньори си говорят. Ако прокуратурата слуша, ако БОП слуша, МВР ако слуша, това е изцяло търговия с власт. Един от двамата. Трябва да понесе наказателна отговорност. Всеки, който се опитва да промени изборните резултати, извършва престъпление, коментира в БНТ Рамадан Аталай от ДПС. Доверието в машините вече го няма. Доверието в този процес, по този начин на гласуването го няма. Избирателната активност намаля и нашите избиратели ясно и категорично казват, искат да гласуват.